Макдоналд току-що приключи една много интересна презентация. Говореше за нивото на финансова грамотност, който зависи от възрастта, от пола, от страната на произход. И установихме в тази връзка, че това ниво е изненадващо ниско. И също така чухме препоръки за това какво бихме могли да направим в тази връзка. Това, което сега ще направим, е да започнем с това, което смятам, че е най-основният принцип, най-основната идея, концепция в финансите. Много основна, изключително фундаментална. Ние, ако познавате добре, ще знаете как да използвате, доколко е ценна и ако не я познавате, надявам, че ще можете да оцените нейната стойност след тази презентация. Това не е първия път, когато ще говорим за нея по време на този майсторски клас. Текстът е толкова важен, ще се връщаме към нея, ще я прилагаме на практика, ще обсъждаме в процеса на работа през тези дни. Това, за което ще поговорим, е текущата стойност и времевата стойност на парите. Това, за което си мислим в тази връзка, е да приложим това усещане за времето към стойността на нещо, на парите. Дали парите, които имат определена стойност днес, ще има същата стойност в някакъв момент в бъдещето. Тоест, за подобни неща ще говорим. Така да предположим само, може би няма да го направим сигурност, но да предположим, че правя едно предложение да ви платя $1000 след една година. Ще приемете ли това предложение? Да, разбира се. Да, тази дума я знам. Повече не знам на български, но да го знам. Да приемам, че това го направя по един официален начин и в писмен вид. Ето. По този начин, състоящото се удостоверява, че аз, вашият честен и надежден обучител, обещавам да ви платя сумата от $1000 на притежателя на това удостоверение, този сертификат, на или преди датата 9 май 2016 година. Точно след една година. И така, представете си, че имате такъв сертификат, и то е едно обещание. Обещание от мен да ви изплатя $1000 кога? Точно след една година. Нали? Така. Няма да ви го дам сега този сертификат. Искам обаче да ви го продам. И въпросът, който имам към вас, е колко сте готови да платите, за да придобиете този сертификат. Помислете малко. Имайте нещата сериозно, все едно са наистина. Отново ще прочета дребния шрифт. Това е само за целите на нагледяването и обучението. Но да приемем, че наистина говорим за реална сделка. И ако имате, притежавате такъв сертификат, ще ви дам $1000 точно след една година. Това, което искам да направите, е да напишете на един лист хартия колко ще ми платите, бихте ми платили, за да придобиете този сертификат, за да станете негов собственик. Моля, направете го сега. Напишете на лист сумата. Имате ли вече цифри?
написани цифри? How many of you have written a number down? Some of Колко you от вас са are написали цифра, still някои все още обмислят предложението. What's your number? Вашата цифра каква е? Колко? I have one number. It's $20. $20. She'll pay me Тя ще ми плати $20 $20 сега. if I agree to pay her Ако се $1,000 съглася след една година да изплати $1000. Does anybody have a higher number? Има ли някой по-висока цифра? You have $100. $100 имате, а? How many more? Повече? 150. 150. Anyone higher? Някой повече? Do you have a number? Имате ли цифра написана? 1,000. 1000. Okay, that's quite a bit different than 20. Доста голяма разлика има от 20. От 20 до 1000. А вие имате ли 100? Okay. Okay. Добре. I'm surprised by the Изненадан съм Why от тези would ниски you цифри. only Защо pay me ще ми $20? плащате само $20, за да получите сертификат? Why only $20? Защо само $20? Okay. All right. So she's only going to give me $20 Тя ще ми даде and she's $20, not sure I'll защото be alive не е in 1 сигурно дали year. ще бъде жив след една година, за да изплати 1000. By the way, thank you very much. That's mortality. Този коментар. Sometimes I feel Се чувствам old, странно, обаче but I feel much older right now. се чувствам много по-стар. More importantly, in 1 year I might not be Че след една in Varna година to pay you. по-скоро може би няма да бъда във Варна. Това е може би по-вероятното, за да ви платя. Who's going to pay me 100? You Кой pay ми плащаше 100? 150. 150 ми дават. Защо 150? Why so low? Защо толкова малко? Защо? Well, because I wouldn't sell it to you for Няма да ви го продам за $150. Okay, so now he wants to bargain Той with иска me about сега да how се much. пазари с Maybe мен I should колко have точно. stated it differently and Може би ако бях представил нещата по различен начин, да кажа каква е максималната стойност, която бихте ми платили. Максималната сума за този сертификат. $100? $100? Why? И защо? Because even though I know that I know that you're going to pay, still, if you decide not to pay, only the ticket is Ако нямате възможност, само билета от Съединените щати е по-скъп. Okay. Аз за So да дойда при вас. here's what I wanted you to do. Ето какво искам да What направя things сега. did you consider Какви неща взехте предвид, when you determined what you would be willing to pay? определяхте сумата, която сте готови да платите? I'm going to Сега summarize бих искал this. да обобщя нещата. That was one of the real concerns. Това е едно от основните притеснения. Именно риска, че няма да съм тук тогава и няма да си получите парите. Maybe I have a bank account Може here би имам and сметка, this добре would give you тук, permission и to да, access това да ви даде that bank. възможност да получите достъп до тази сметка. What are some of the other concerns Какви that други you съображения might have може да имате in buying this certificate? по отношение на закупуването на този сертификат? Is it a legitimate document? Дали See, той е what I законен see here документ? there are a lot of concerns
което забелязваме тук са много такива съображения по отношение на това, дали става въпрос за един законно издържан документ. Съображението е това законно издържан или законен документ. И бихте искали да вземете предвид факта, дали това е така или не. Ще оставя на страна за сега този въпрос за определено време само и ще мина напред към една друга сфера, след което ще се върна на този въпрос. Каква би била стойността на такъв един сертификат? Вървим напред, след което ще се върнем отново на същия въпрос. Виждате, това, което ви помолих да направите, е да разгледате едно обещание за плащане за бъдеще на $1000. И каква е стойността на това нещо за вас днес? И затова ви казах да погледнем на бъдещето, когато ще получите нещо в този бъдещ момент, каква би била стойността му за вас днес? Сега в другата посока ще се обърнем. Тук казваме, ако имахте пари днес, примерно $1000, и ги вложите в банка, за която да получавате лихва за тази сума, каква ще бъде стойността на това за бъдеще? Всъщност, това е един от въпросите, който вече задаваше. Първият въпрос, който е задавал, ако имахте $100 с лихвен процент, т.е. 2% лихва, колко ще бъде стойността му след една година? Мисля, че за една година, след 5 години, добре. Да, ще стигнем до това. Но след една година ще знаем, че стойността му ще бъде 100 плюс 2% или с други думи $102. Ще имаме плюс тези неща. Примерно на 5%, ако е лихвата, вместо 2%. Да приемем, че имаме $1000. И ще инвестираме тази сума в банка, това е една сигурна инвестиция. Нямаше да се притеснявате тогава дали аз ще бъда тук или не. Отивате в една банка, която ще си е тук. И тогава. И след една година тази сума ще бъде $1050. $1000, като умножим 5%, именно лихвата, т.е. добавяйте сумата на лихвата към главницата, т.е. да, за това време ще бъде 50% ако 50% имаме върху тези пари, лихва за една година ще стане $1500. Да погледнем 1000 инвестиране при 5%, колко ще бъде сумата след 5 години, стигаме по-близо вече до въпроса, който Рич Макдоналд зададе по-рано. И така, малко да спрем вниманието си на този момент. След една година започнали сме с $1000 всъщност. Започнахме с $1000. Тоест 5% имаме приход и ще имаме $1050 на втората година. Не махаме тези $50, те се прибавят на фирмата. Така че ще получим 5% отново върху $1050 вече. Направил съм изчисленията за вас. Вече $52 ни е лихвата. Приключваме годината с $1103. Втората година. Закръглил съм малко крайното число.
In year 3, we start with Третата година започваме с $1103. $5% of that is На 5% върху нея са $55 и 13 цента и приключваме третата година с $1158. And you can see that И we're виждате, going to че take this through to the fourth минаваме year. по същия начин през четвъртата година, лихвата увеличава се, лихвената стойност, стоеността на лихвата. $216 в края на четвъртата година, започваме с нея петата година и приключваме петата година с $1276. И така, ето какво направихме. Казахме, че какво ще стане с $1000 като стойност след 5 години. И разбира се, това зависи от лихвата, която може да получите. Примерно 5% ако е. Минаваме през целият този процес, изчисляваме и стигаме до $1276 след 5 години. Между другото, бихме могли да го направим много по-бързо, да използваме математическа формула, която следва принципа на това $1000 по 1,05 на пета степен, след което бързо става следното, но исках да минем по всяка година, стъпка по стъпка, като изчисление на този конкретен пример. Между другото, бих могъл да ви кажа, ако искам да получа едно обещание за заплащане и съм ви обещал да ви платя $1276 след 5 години и знаете, че ще имате възможност да инвестирате това на 5%, какъв ще е максимума, който бихте били готови да платите? You would be willing to pay $1,000 за $1000 for that promise. За това обещание. So if you could earn a 5% ако може да спечелите 5% върху парите си, тогава приключите с $1276 за 5 години. Тези $1000 днес ще струват $1276 след 5 години, които плащате. Тоест, ако погледнем в обратната посока, $1276 след 5 години на 5% лихва, те именно струват тези $1000 днес. Сега ще погледнем една по-различна ситуация. Същата концепция. Ще имате една възможност да инвестирате в бизнес. И този бизнес ще ви се изплаща по $1000 за година за период от 5 години. Можете ли да бъдете сигурни на базата на този пример, че със сигурност това ще се случи, че точно така ще стане? Какво ще платите за това? И тук пише, да приемем, че получавате 5% възвръщаемост от вашата инвестиция. Въпреки всичко. Ще започнем с първата година. И виждате, в края на първата година получавате $1000. Така, въпросът сега е, колко ще платите, за да получите $1000 след една година? Това е въпросът, с който всъщност започнах. Колко бихте платили за това обещание да получите $1000 след една година? Това, което може да направите, е да намерите сумата,
което ще ви даде $1000 при 5%. И това, което може да направим сега, няма да вървим напред. Кажем, да чакаме една година, за да ги получим тези пари. Така че разделяме тези $1000 на 1,05. $952 ще е равно, ако инвестираме $952 днес, след една година това ще бъде точно $1000. Така че разглеждаме ги като равни. Тоест максимум, който ще са готови да платите за $1000 след една година, би било $952. И така. Следите ли сълта ми това, което говоря? Ясно ли да? Това е българското да, нали? Добре. Ще повторя още веднъж. Някой ще ви дам $1000 след една година. Колко сте готови да платите за това? Максималната сума, която сте готови да платите за това. И вие знаете, че можете да инвестирате това при 5% лихва на година. Тоест, каквото и да стане, 5% може да вземете на тези $1000 за една година. И това, което правя, разглеждам тези $1000, като ги разделям на 1,5, което дава $952. Тези $952 ги вземе и ги инвестираме по 5% лихва, колко ще струва след една година? Точно $1000. Това, което казваме сега, е, че текущата стойност днес тоест стойността на $1000, текущата днес, т.е. които ще ги вземем след една година, е именно $952. Т.е. ако получите 5% възвръщаемост върху вашите пари. Но това не е основният въпрос. Основният въпрос е какво ще се случи, ако $1000 трябва да получавате, ще получавате всяка година за 5 години период. Искате да ги получавате. Стойност е $552 при 5% лихвена ставка, т.е. с други думи, вие вярвате, ако вярвате, че ще бъда тук след една година добро здраве с $1000 в ръката си. И тогава ще сте готови да платите $952, ако наистина вярвате и сте сигурни, че може да инвестирате, като получавате лихва 5%. Какво ще направим сега? Ще направим подобно упражнение. Първата година стойността на $1000 в края, разделено на 1,5. Това е $952. През втората година, в края на втората година, получаваме още $1000. Много се приятно. Но трябва да изчакаме 2 години за това, така че разделяме за първата година 1,5, 1,5 за втората година и това, което получаваме, стойността на $1000 след втората година, именно $907. Е тяхната стойност. За третата година делим 1000 на 1,5 по 3, т.е. за трета степен, което ни дава $864.
Четвъртата година $1000 делиме, т.е. които ще получим за след една година, т.е. текущата стойност е само $823 на тези $1000 за 4 години. И плащаме само толкова, защото трябва да чакаме доста дълго. А за петата година ще сме готови да платим $784. За това плащане да чакаме цели 5 години, докато се натрупа цялата тази лихва от върху тези $1000 за този 5 годишен период. Така че става се по-ниска стойността и стигаме накрая, ако събереме всички, 952, 907 и така нататък, общо се получава $4329. Това, което имаме предвид е, че текущата стойност това да получим $1000, да получаваме всяка година за период от 5 години, е именно по-настоящем е $4329. Ако очакваме възвръщаемост от 5% върху тези пари. Ако искаме да погледнем малко от по-друга перспектива, ако кажем $4329 и ги инвестираме при 5% лихва, какво ще ни даде това след този период? Именно това ще бъдат $5000. Тъй като има поредица плащания от по $1000 всяка година. Ще пусна видео и ще ви кажа какво ще видите там. То е същото, което правих и сега. Повтаря нещата, но по един малко по-различен начин. Това е текущата стойност, представянето от Академия Кан. Чували ли сте за Академията Кан? Струва се да се запознаете с... Ще видите за какво става дума. Академията Кан е кръстена на един човек, който се казва очевидно Кан. Преподава математика в началото на кариерата си и има усещането, че математиката би могла да бъде преподавана по-ефективно, ако се прави стъпка по стъпка по един по-прост начин. Така че цялото преподаване той е правил онлайн. Използваме сходен формат при цялата си практика и мисля, че би било интересно за вас да видите това видео по отношение на текущата стойност от Академията Кан. И това е едно въведение в тематиката. Това е от първа до трета част. Но това е начин, по който той прави такова въведение към текущата стойност. И нека да видим. Наричаме го настояща стойност, текуща стойност, и ако знаете това, е много лесно да знаете и бъдещата стойност. Настояща стойност, сегашна. Какво означава това? Настояща стойност. Нека да направим едно малко упражнение. Мога да ви дам, да ви платя $100 днес, сега. Написваме сега, днес. Мога да ви дам $100. Или вие решавате, според вас, след една година ще ви платя, ще ви дам, да речем, съгласявам се да ви платя $110 след една година. Въпросът ми към вас е, това е фундаментален въпрос в финансирането.
Кое от двете ще предпочитате? Значи аз ви давам гаранция. Гарантирано няма никакъв риск. Дори да ме отблъсне камион, вие ще получите правителството на Съединените щати, ако все още съществува, ако земята я има, вие ще получите гарантирано $110. Не поемате никакъв риск. Със сигурност или сега ще вземете $100 в ръката си, или категорично, без никакво съмнение ще получите $110 след една година. Как ги сравнявате? Тук вече е смисълът на настояща стойност. Хайде сега да помислим, $110 гарантирани в бъдещето, колко струва това днес? Каква е стойността на тия $110 по настоящем? И да направим един експеримент. Ако приемем, че вие можете да вложите парите в банка или да кажем в най-сигурната гарантирана банка в света или в държавни облигации без никакъв риск. Правителството на Съединените щати, Министерство на финансите ще ви плати парите. Няма да стегнат парите. Правителството на Съединените щати има право да печата пари, малко по-сложно. Така или иначе, съкровище с Съединените щати, вие на практика сте дали на заем при Съединените щати. Днес $100, аз ви давам $100, вие ги инвестирате с 5% лихва без никакъв риск. Инвестирате ги с 5% лихва без риск. След една година колко ще бъде това? Тези $100 ще ви донесат 105. Хайде да задраскаме 110. След една година ще бъде 105 сравнено с 110. И добър начин да се съпостави. Тоест, вместо да получа парите от след една година 110, ако днес взема 100 и ги сложа в безрискова инвестиция при 5%, ако приемем, че тези пари не ми трябват днес и няма да ги харча, това второто предложение е по-добро. Ако ги инвестирам безрисково в 5% лихва, ще бъдат 105 след една година. Да го кажа, Сал, дай ми парите след една година, ще имате повече пари след година, ще бъдат 110. Ето това е правилният начин на мислене. Това, което ви казвам, това, което винаги ви казвам, важно е да говорим за безрисковете. Когато вложите вече и понятието риск и промяната на ликвения процент, това вече е такова. Но аз ви давам най-чистия, най-ясния пример. Значи, вече сте взели решение, все още обаче не знаете каква е текущата настояща стойност на парите. Ако вземем $100 днес и ги делим на правителството с 5% безрискова лихва, ще получа 105. Ето начинът да изчислим каква ще бъде настоящата стойност на тия $100 днес. Хайде сега да обърнем посоката на мислене. Имаме определено количество пари и да видим каква е днешната стойност. Какво правим? Значи, взехме $100, взехме $100 и ги умножихме 1 плюс 5%, значи 1,05. Отвърнем обаче нещата, да видим ако искам да получа $110 след една година, и ще разделим $110 на 1,05. Тогава ще получим настоящата, сегашната стойност, PV, съкръщаваме го на настоящата стойност, и това колко ще струва тези $110, каква е днешната им стойност след една година. За да получа $110 след една година, колко трябва да дам днес? Каква е настоящата им стойност на тези $110 след година? Делено. Значи в 2009 година, за да бъдат тия $110 реални, надявам се, че хората ще гледат в следващото хилядолетие, но 2009 година, ако кажем сега е 2008, в 2009 година, за да станат тия пари $110, днес разделяме 1,5 и получаваме, че днешната стойност на тия пари е, айде с калкулатора да го сметнем, което прекалено за този простичко изчисление, но да го изчислим с калкулатор.
110 го разделяме на 1,05 и получаваме 104,76. 104 долара и 76 цента. Значи, настоящата сегашна стойност на 110 долара една година след това, ако приемем, че може да инвестираме 100 долара при 5% без рискова лихва, настоящата стойност на тези 110 е 100,4 и 76 цента. Друг начин да разговаряме за това е да вземем сегашната стойност на 110 долара, да дисконтираме с дисконтов процент. Дисконтовия процент е този 1,5. Тук нараства стойността с, да кажем, 5% с доходност. Лихвата тук дисконтираме, т.е. намаляваме стойността на парите за една година. Ето е доходността, илда. Умножихме инвестираните в 1,5, но да дисконтираме бъдещите пари в сегашната им стойност и разделяме на... И това е дисконтов процент от 5%. За да получим сегашната стойност. Какво ни казва това? Това ни подсказва, че ако някой иска да плати 110 долара, това е доста важно между другото приемане. Ако аз искам, склонен да ви платя 110 долара след година, а вие може да получите 5% е вашия безрисков процент, вие може да разчитате, ако днес ви дам повече от настоящето, ако това се сравни. Нека да изтрия всичко това. Значи имаме днешната дата, днешния ден и след една година. Разбрахме, че 110 долара след една година, днешната му стойност, днешните им стойност на тези 110 долара, настоящата им стойност е равна на 104 долара и 76 цента. Това е положение, че използвам 5% дисконтов процент. А това, което ви подсказва това, че ако е трябвало да избирате между 110 долара след година или 100 долара днес, трябва да приемете 110 долара след една година, тъй като неговата сегашна стойност е повече от 100 долара, 104. Ако ви предложа 110 долара след година, или 105 долара днес, 105 долара днес е по-добрия ви избор, тъй като 105 настояща стойност, сегашната настояща стойност, 105 долара днес е повече от текущата настояща стойност на 110 долара след година. Друг начин да погледнем на нещата, ако вземате 105 долара, ги сложа в банка без рискове и ги сложа на 5%, ще получа, я да им какво ще получим, 105 по 1,5, 110 и 25%. През една година ще получа четвърт долар повече и ще имам, разбира се, удоволствието да не си преди една година, което е трудно да се изчислява. Ще ви се видим в следващото видео. Добре. Исках да видите, че тази презентация, това видео съм го показвал на моите студенти и някои ахкат. Най-после някой ни обясни нещо по начин, който мога да разбера, което изглежда дава добър резултат от към яснота. Това, което ще направим сега, ще разгледаме различни начини
да приложим този концепт на дисконтирането. Ще видим, примерно, стойността на... Това е много простичък начин, но хайде да се приемем, че инвестирате в някой бизнес, който 5 години ще ви плаща по $1000 годишно. Какво струва тази стопанска дейност или този бизнес? Какъв е резултата? Понякога, може би, спечелите, да кажем, от тотото или от лотарията и плащането от лотарията ще видим $1 милион днеска или през следващите 20 години ще ви даваме по $280,000 годишно. Кое предпочитате? И вие ще кажете, че не сте сигурни, но можем да научим каква е сегашната стойност на тези пари, които ви дават сега. Може да видите дали е по-изгодно да вземете милиона сега или да получавате 20 години плащане по 180,000 годишно. Когато се пенсионирате, имате право на избор. Дали да се пенсионирам предсрочно и да имам по-ниска месечна пенсия или да се пенсионирам по-късно, кое е по-добро. Ами използвате същата формула за настояща стойност и да изчислите, разбира се, трябва да направите някои изчисления колко дълго ще сте жив, дали след определен срок от време ще ви има още на този свет. Но има още много различни начини, по които тази концепция с настояща стойност може да се използва и само започна с това, че настоящата стойност е една от най-фундаменталните, аз мисля, що каза най-фундаменталния концепт или представа в личните финанси. Персоналните финанси. Ако го разберете вярно и ако го проумеете и ако разберете как да изчислявате времевата, променящата се във времето стойност на парите, колко ще струва една сума пари сега или в бъдещето, или колко бихте искали да платите днес за една обещана сума във времето, това ще ви бъде много, много полезно. Има нещо, което смятам, че всички трябва да много да сме наясно. И това е с времето може, ако има кафе пауза, но никога не бива да... Значи, разбирам, че може да просрочите времето, ако има кафе пауза. Не бива да просрочваме времето, когато е време за обяд. Според моят часовник е време за паузата за обяд, обедното прекъсване, и смятам, че трябва да прекъснем на време. Какъв е графика? В тази стая ли сме отново? Ще променим стаите и ще отидем в съседната стая, която е учебна зала 3. Срещу тази другата страна на фоето и ще започнем точно в 2 часа. Точно в 2 часа в стаята от среща. 3.